Сега тук при нас са представители на инициативен комитет, които желаят среща с Общинския съвет. Моля да се представите и да чуем кой ще вземе думата. Дали може ние да записваме разговор, който ще трябва? Разбира се, записваме. Нямаме тайното. Не. Ако искаш да... Дали от наша страна може да се запише също, дали имате тайно. Добър ден на всички, приятно ми е да се представя. Казвам се Марина Пиргин, жител съм на община Своге. По-точно живея повече от 2 години в село Вакатни. Председател съм на инициативния комитет. Сдружението, нашето гражданско сдружение се казва "Ти решаваш" за Своге. Преди, може би, повече от месец и половина се сблъскахме с, за съжаление, вече е факт, разрешение от министъра на регионалното. Министъра на енергетиката е подписал разрешително на една фирма, наречена България Алфа ЕАД, за проучване за полезни изкопаеми, злато и цялата Менделеева таблица, ако мога така да се изкажа. Разрешителното е подписано в 2021 година, влиза в сила 2022 година. За 3 години имат въпросното разрешително. Така, опитваме се да събудиме народа, да го информираме, защото смятаме, всъщност не смятаме, а е факт, че тяхното намерение да проучва и да сондира тук ще има пагубни последствия за населението. Става въпрос, всички, мисля, че не трябва да влизам в детайли, всички знаете откъде нашето водоснабдяване, откъде идва. Точно тези мънички изворчета, които моя дядо, вашите бащи и дядовци, те са си ги хващали и оттам всъщност е питейната вода и битовата вода. Започне ли този сондаж? Мислим, че водата или ще изчезне, или ще отровена, което е пагубно за района. Някакви въпроси, ако имате, бих ви говорила. Запознати ли са всички с това разрешително, което е издадено? За дейността на инвеститорите, които проучват? Някои са запознати, някои не са. Ако... Но господин Михайлов да каже становището на общината, което е депозирано. Те искат да запознаят Общинския съвет, не общината. Ако искат и общината да запознаят, тогава ще вземем отношение. И общината, всички всъщност, защото смятам, вие сте лицето и гласа на всички жители тук в общината. И мисля, че би трябвало да ни подкрепите и се надявам да ни подкрепите в нашата дейност. Искаме някаква съвместна работа, просто като помощ. Трябва ни помощ от вас, за да може колкото се може повече хора, защото много хора изобщо не знаят за което. И ние много късно научихме. Може ли само да допълня? Аз съм Красимира Лука и съм археолог. От 30 години съм живея в община Своге. Сега ние сме запознати с медийните изяви на общинското ръководство, които така категорично застават зад гражданското недоволство по този въпрос. Запознати се и с възражението, което е изпратено от общината. Това, което искаме да помолим е Общинския съвет да застане зад нас официално, с официално решение, което да се публикува на сайта. И по този начин и хората, които се съмняват, че общината седи зад това гражданско движение, да бъдат убедени, че действително не подкрепяте. Това е едното. Другото, което е, разчитаме на помощ от общинското ръководство за следващите стъпки, които ще предприемем. Тези стъпки са, предполагаме, че ще стигнат и до съдебни дела срещу фирмата. Предполагаме, че ще имаме сблъсък с Министерството на околната среда и водите, където предстои, между другото, одобрение на този план и на ОВОЗа, който е
предварителен. И също и помощ за запазване на туристическите и на културните паметници в общината, защото ще бъдат разрушени доста голяма част от така популярните, би го казала, за посещение места. Това са най-развитите туристически райони в общината Лакатник и Бов. Това е нашата молба. На първо място едно официално решение от Общинския съвет, че застава зад нашите искания. Така, нещо друго? Сега аз да ви кажа като гражданин, а не като председател на Общинския съвет, на събранието в Лакатник, ви казах, че Община Своге чрез своя кмет е депозирал отрицателно становище пред Министерството на околната среда и водите, но за съжаление в цялата процедура, която се движи, общината просто не е участник по никакъв начин в нея. Поемам ангажимент на следващата сесия на Общинския съвет да изчетем такава декларация, с която да възразим и ние като Общински съвет, вече ако събере необходимото мнозинство, но малко така ми се струва, че вече не сте едно, са две сдружения. Утре, ако дойде трето сдружение, четвърто сдружение, малко неяснота остава лично в мен. Лично в мен остава неяснота. Аз гледам, че има материали, които се остават във вид на тигляни в кметството в Лакатник. Например, съм срещал два вида материали, освен вашите, на още едно сдружение. Не се идентифицирате по никакъв начин. Казах ви и в Лакатник. Когато идвате на такова събиране с обществеността, кажете, ние сме сдружение с нестопанска цел за хората и природата, или както там се казвате. Регистрирани сме в търговския регистър за юридически лица с нестопанска цел. Нашето ЕИК е каквото си. Мога да ви дам веднага, ако желаете. Гражданските сдружения, за това са граждански сдружения, за да бъдат много. Това, че са 1, 2, 3, 5, 10, само потвърждава, че това са доста организации. Това, което сте видяли в Лакатник, е от преди 2 години, издадено от от туристическо дружество Планориас в заедно с Движение Балканка. Това от преди 2 години. В момента сме тук за представители на инициативния комитет, който по закона за участие на гражданите в управлението беше регистриран преди една седмица с всички така законови изисквания. Така че този инициативен комитет в момента събира подписка. За момента сме издали над 1000 бронки за 10 подписа, хората искат още. Просто за да покажем мнението на жителите на община Своге по въпрос. Това е целта на тази подписка. И в момента сме тук в качеството си на представители на инициативния комитет и на граждани, които така застават зад исканията. Ако искате и протокол ще получите за основаването на този инициативен комитет. Аз 2-3 неща ще кажа. Значи е вярно, ние такава дейност има от месеци, вие сте регистрирани от една седмица, това означава, че сте нов инициативен комитет, което нали, е много важно да се знае, защото това върви, аз изпълням още... Не е ясно, ясно, но то още август месец се прави една възможна среща на центъра в Своге, за да се подкрепи нали, във връзка с изтичащия срок за доклада за оценка степента на въздействие и така нататък и така нататък. Само да кажа, че като чуя Балканка, малко нещата стават... Мирисва на риба, мирише страшно. Значи, като чуя Балканка, не казвам хубаво. Не, окей. Добре, аз вижте. Аз само казвам, моля се, не ви прекъсвах като си говорихте вие са. Казвам, като чуя Балканка ми замирисва на риба. И това е ясно. Сега, по отношение на това, което е направила общината успя да
в срок да направи възражение до господин Петър Димитров, министър на околната среда. От него сега няма да ви запознавам с какво сме надписали, то е видно, но там сме се опитали да кажем за най-важните проблеми, свързани с водата, с почвата, с туризма и така нататък, за недостатъчна информация, свързана с тези сондажи, така че тук мисля, че сме на едно мнение и мисля, че няма да излезем от тази посока. Сега, по отношение на Общинския съвет, аз мисля, че за да вземат информирано решение, някой все пак трябва да внесе нещо писмено, което да обясни, да запознае, да е написано, защото думата, нали, казаните думи отиват на вятъра, ако нещо не е написано и внесено по съответния ред, за да може пък от своя страна, заедно с преписката, да се предвижи по-нататък и решението на Общинския съвет. Предполагам, че това искате да бъде. Точно за това сме тук, благодарим за информацията. Просто и трябва и ние да се осведомим по какъв начин стават нещата. Аз не съм ходила всеки ден, не съм посещавала събрания, до сега нямам инициативен комитет, нали, не съм се занимавала с тези неща. Просто ни трябва и информацията, която вие може да ни дадете тук веднага на място, какво от наша страна се изисква и по какъв начин може заедно да работим. Едно обращение към Общинския съвет с исканията ви и мотивите за тези искания. Депозирате ги не тук в деловодството, а горе в Общинския съвет, регистратурата на Общинския съвет и поема ангажимент, че на следващата сесия, която ще бъде вероятно в края на октомври, ще го гласувам. Преди това нямаме заседание. Може ли евентуално да се свика извънредно общинско събрание? Защото мисля, че темата е много... На тържественото събрание. Може ли като... Темата е много важна и вече както сте осведомени. Какъв точно текст ще бъде гласуван? Ако искате, подгответе материала. Референдум да направим направо. Това решението. Жури ще се позика само в референдум. Може ли аз да. Аз съм собственик на една от точките, където трябва да се сондират и пуснах към общината. Това беше малко вече след срока, че възразявам да се прекълтих до на моето место. Колкото разбрах, половината места са общински. Смята ли общината да предприеме нещо в срока, нали? В смисъл, колкото знам, вие трябва да пускате разрешение, защото на тия места, каквото аз прочетах доклада, трябва да се предвиждат пътища, изграждане на пътища и площадки, което означава, че това е строеж. Общината може ли да спре подобно нещо? Къде е това? За къде става въпрос? За нов. Значи, ние сме написали, ако прочетете становището, което сме написали и за пътища, и за туризъм, и за охранителните зони около водите, и за всяко нещо, което, и за въздуха, и така нататък. Тоест, доколкото знам, вие трябва да разрешите. Ако дойде ние да разрешаваме, няма да разрешиме. То е ясно. Но когато има общински имоти, не би ли следвало наистина да попитате хората с референдум за, против и да проведете един референдум, така че общината или не? Малко повече ми идва това веднага. Сега тук го решихме за референдума. Референдума означава, нали, така веднага някой го подхвърли и ние го решихме да провеждаме референдум. Моето мнение е следното. Не трябва да се бърза. Първо. Второ, аз бих ви посъветвал да седнете, запознати сте, Красимир е много добър еколог, и да напишете едно искане до Общинския съвет, така както каза Веско, в което да се обосновете максимално. Ние ще допълним от това, което ние сме направили, като нали, категорично сме възразили срещу министра на околната среда, и това да влезе в Общинския съвет. Това са сериозни хора, общински съветници, всеки има своето мнение, ще кажат всеки своето мнение и тогава ще се реши. Нали, това искахме. Иначе всичко това така, някой провел референдум и ние веднага провеждаме референдум. По закона на референдумите не е толкова простичко там. Не е толкова простичко. Ако отворите закона, аз казвам, нали, вие казахте, че не сте запознати, приемам от това, не е толкова простичко. За мен
този път е най-краткият. Вие да напишете това, което знаете, пак ще го повторя, да влезе тук официално. Господин председателят може да поиска становище от други организации и така нататък. След което това да бъде, общинските съветници да бъдат запознати с предложението, всеки да помисли от тях, да събере своя информация и тук да се направи дебат и да се гласува. Това е най-доброто нещо. И с това мислите, че ще спре? С това, какво значи ще спре? Ние, Ще забраните... ще ви кажа, никой не може да направи нищо против волята на хората. Толкова. Това мога да кажа. Знаете ли сте, защото той срокът, този 3-годишния срок изтече, дали са подали? Не е изтекъл. Влиза в сила 22 година и до следващата година. Срокът изцяло сключването на договора, не е от така разрешително. Така че не е Господин Михайлов, Да. искате ли да ми кажете къде мога да намеря възражението 140? На сайта. Да, ако не ще ви го да изпратим. Ще ви го дадем официално. Така че тук сме се опитали, разбира се, времето беше кратко. Основно ние сме се, така ако мога да кажа, сме се опитваме да кажем, че предвид сложността на нашата община и това, че имаме около 400 нови строителни полигона, все не моля ти се, не мога да говоря, когато от другите говорят. Имаме над 400 строителни полигона, имаме над 24 000 вили, имаме много местни водоизточници, имаме над 120 общински водоизточници извън тези на оператора, водния оператор, които са хиляди и така нататък. Преди това трябва много внимателно да се огледа абсолютно всяко предложение за всяко място на съда. И за това думата е категорично възразява общината. Точка. И ще ви кажа нещо. Без общината против и хората против никой нищо не може да направи. Не е държавата, не е министерството, не която и да е фирма. Разбира се, ние трябва да сме убедени в това, което правиме. И затова ви казвам, изложете го. Написано стои различно от това, което си го говориме тук. Добре, чисто практически ние като вземем някакво решение, декларация, хубаво прилагаме и после какво следва. Като иска да си съответният компетентен орган МОСВ в случая. Ще изпратиме по надлежния административен ред на съответните... Трябва да информираме институциите, а не само да си гласуваме тук едно. И аз ви препоръчвам, не се плъзгайте, много е популистко, ще направим референдум. Абсолютно всички референдуми, такива местни в България, са пропаднали. Защото законът за допитване на народа изисква квалифицирано мнозинство от всички жители на общината. Значи този референдум не може да бъде местен само за Бов и за Лакатна, той е за община Своги. И когато община Своги има 18 000, 19 000 жители, означава, че трябва да гласуват над 12-13 хиляди лева. Жители, извинявайте. Не, това е също. Аз това ви казвам, че това са... Чисто пропагандно, как ще ви прозвучи утре, когато се направи един референдум и не се събере необходимото мнозинство и съответно тия ще кажат, референдумът в Своге се провали. Значи, съжалявам, тогава не е ли тия вариант, наистина, както е тръгнала тази подписка, да се събере максимален брой подписи от Лакатник и Бов и да я приложим към нашето становище? Разбира се, няма проблем. Ма тя върви тук в Своге. Зависи какво ще питаме и зависи как ще го питаме, същото и за референдума. Важно кой ще напише въпроса, който ще питаме. Тук е същото. Вие сега преценявате, но трябва, пак казвам, много внимателно и само да се опитате експертно, пак казвам, има между вас специалисти, които могат да го направят, да напишат експертни доводи. Неща, които са ясни, ние да ги доразвием, ако може така да се каже, да ги допълним, за да имаме успех. Всичко друго, което е популистко, което е така свързано с това, избори или каквото и да е, просто няма да хване в институциите никакъв декиш, защото тук се действа по друг закон, няма нищо общо с това, което си представяме ние.
Това, което си представям. И сега... Дали на вашите срещи и събрания, които правят за общината, специалисти в общината, или не сте правили? Проведохме 3 и просто информационни срещи с жителите на гара, село Гара Лакатник, в самото село Лакатник и в Бов. На всичките 3 събрания присъстваха представители от Общинския съвет. И наистина много се надявам да можем да работим взаимно, да имаме вашата подкрепа. Ще направим което е необходимо веднага. И много ви моля, ако може да се реши проблема или просто да обсъдим проблема колкото се може по-скоро. Защото те имат разрешително и всеки един момент могат да дойдат с сондажните машини. И тогава вече, не знам, нямам представа за какви действия трябва да предприемаме тогава. Значи на 4 октомври ще имаме тържествена сесия на Общинския съвет, който не пречи първа точка да бъде една подкрепа за вашата инициатива от страна на Общинския съвет. Там, където са присъствали на такива събрания, аз съм присъствал в Лакатник, в качеството си на граждане, а не на председател на Общинския съвет, защото аз не мога с присъствието си да обвържа целия Общински съвет. Напишете това, което ви посъветва господин Михайлов, внесете го и аз поемам ангажимент на 4-ти следващия петък. Аз мисля, че те няма да бъдат готови. Няма да бъдат готови. Готови следващата Според мен, ако Не искате ги да... оценявайте. Не, аз си мисля. Аз казах, мисля си, че няма да бъдат готови. За 4-ти, според мен тук и самите съветници трябва да бъдат по-запознати. И друго, правете срещи, не събрания. Събрания правят партиите, а гражданите ги на срещи участват. Аз си направих Просто забележка още информативно се опитваме колкото се може повече хора да информираме за инвестиционния проект, който вече е в разгара си. Аз си казах още на срещата в Лакатник, защото така виждам някакви политически уклони. В никакъв случай. Политиката трябва да извадите от това нещо, ако искате да има по-широка обществена Аз мисля, че подкрепа, защото ние сме достатъчно разкъсани като общество. Не може да пишем до Министерство на енергетиката или до Министерство на околната среда и водите политически лозунги. Това е изключено. В никакъв случай ние се Само експерти. ограничаваме Основание всякакви експертни политически. становища. Да. Ако нямаме друго, Орган е политически.